Българският финалист на Евровизия София Маринова представи песента си Love Unlimited в сградата на Европейския парламент в Брюксел. Пред европейските политици Софи отново показа с талант защо печели почитатели в цяла Европа. Така Софи Маринова завладя публиката в началото. Софи беше поканена от българските евродепутати от ГЕРБ по повод предстоящия Международен ден на ромите. Въпреки усилията на европейските политици, все още има предразсъдъци към ромите, каза евродепутатката Ливия Ярока, самата тя от това малцинство. Според нея причината е в това, че не се познаваме едни други и смятаме, че сме различни. Българският евродепутат Андрей Ковачев, който е докладчик по темата за интеграцията на ромите, допълва. Приобщаването е двупосочна улица. Трябва да има желание от двете страни, както от малцинството, така и от малцинството. И това не трябва само да говорим за права, трябва да говорим за права и задължения. Но за да докаже, че всички сме еднакви, Софи Маринова продължи да вълнува разнообразната публика с ромска музика. След традиционните ромски песни, време беше в Европейския парламент да се чуе и българското предложение за конкурса Евровизия. Как беше? Песента ми се пее на 12 езика, обичам те. И просто се изненадах, че тук и самата зала си запя песента и си я харесва. Нали, тя 6-7 месеца ми седи в телефона. Накрая, нали, се явихме вече на Евровизия. Викам, тази песен въобще не ми харесва. Обаче, като споменаха, печели Софи Маринова. О, виж как си я обичам, как си я харесвам сега. Глас, музика и текст. И трите неща са наистина много така направени от любов, от сърце и затова се получи.